става. Много факти. Преди година, значи всеки един закон трябва да следва адекватността на, на ситуацията. Какво беше преди година? 500 обжалване имаше по закон за обществени поръчки. След това направихме закон за изменение и допълнение на закон за обществени поръчки. Намалихме два пъти срока за проучване на обжалванията и какво се получи. Само с началото, първото тримесечие на 2011 година имаме 780 обжалвания, т.е. 50% увеличаване на обжалванията. Но това отгоре имаме проблеми с пазарите, както за горивата, виждаме колко се баят. Дори мога да ви кажа, че е готов доклада, просто няма възможност докладчикът да го внесе в борда на директорите. Затова именно поради моя контакт с Комисията за защита на конкуренцията и моя въпрос защо по този начин се получава забавянето за антитръстовото законодателство, те ми отговориха, че наистина има претрупване на, на комисията. Поради тази причина аз реших да действам, за разлика от опозицията, които само критикуват, именно за да получим по-бързо отговорите и да не се влуши качество на база спазване на сроковете, именно да се увеличат членовете с два. Така че аз съм категорично мисля, че съм прав в това отношение. А не може ли да се предвиди, да речем, преди година, имайки предвид, че цел на ГЕРБ е увеличаване на европейските средства, това също е свързано с обществени поръчки, обжалвания и така нататък. Не може ли да се предвиди, че действително комисията ще бъде натоварена? Ами, бих казал, че пак казвам, законодателството трябва да е адекватно на ситуацията. Тогава ситуацията беше по различен начин. Това, че има усвояване на еврофондовете, не значи, че трябва да има постоянно обжалване в това. Не случайно се прави още едно изменение на закона за обществените поръчки. Мога да ви кажа, че в доклада на Европейската комисия казва, трябва да се увеличи административния капацитет за обслужване на закона за обществени поръчки. Тоест, съответно Комисия за защита на конкуренцията и се повишат правата на агенцията по обществени поръчки, което се и прави. Аз така, че не виждам притеснения. Те глупости, които говореше господин Митров, че по този начин ще увеличим корупцията, ми то по-скоро трябва да намалим комисията, за да има по-добра корупция. Нали? Той за глупости нямам смисъл въобще да ги коментирам даже.